Казвам се Корнели, на 21 години съм от град Свиленград, първа година студент в Университет за национално и световно стопанство. Ами за мен образованието е най-добрата алтернатива, която може да избере един малък човек и да се развива. Ами все още не бих се нарекал част от промяната на 21 век, защото все още аз не съм се променил. За да променяш хората, трябва първо ти да се промениш. Щом всеки ден се събуждам и мога да дишам, значи всичко е възможно.